Антония Комитова, 27 годишна, софиянка, зодия Рак, жител на света. През Африка и Европа до Америка. Днес е в България. Помага в семейната фирма. Любима дума? Да, казано с усмивка. Аз вярвам, че няма невъзможни неща, стига човек наистина да иска нещо. Именно така ми хрумна тази идея. Да променим начина на паркиране на автомобилите в големите градове. Виждаш някой, който е спрял където си иска и му лепиш стикер. Посланието е закачливо, но отлепенето е трудно. Дано следващия път той да не спре където си поиска, а да спре там, където е позволено. Много е лесно всеки да казва, това не ми харесва, това не ми харесва и в същото време нищо да не прави. Аз правя една малка крачка, някой друг прави също и точно по този начин изкачваме Еверест. Вярвам, че когато човек иска нещо да направи, може да го направи, независимо от това каква е ситуацията.